Ето ни в час 2 на лов за каишката на Мия. Боже, Господи. Добре, проверихме там вече. Там вече проверихме. Няма я. Сега е време да провериме на някъде. Леле. Някъде на там. Тъй като тя доста често беше тук. Не знам как не е тук каишката. Или ако сега на много тъпо място сме изпуснали, както винаги правя. Вече не знам. Йоу! Каишка някъде не. Братле, как ще намерят това нагръдник и каишка, бе? Абе, човек! Ужас! Хора, бора. И какво правим сега? Йоу! Брада! Не, базикам се, няма го направя. Йоу, добре хора, значи не знам. От начало си. В момента не знам къде мога да я потърся тази каишка, защото тя е на все. Значи, йоу. Ей, йоу. Йоу, ей. Къде е каишката на Мия, бе? Къде, бе? Ако не я намеря, трябва да й купувам нова каишка. Аз не искам. Честно казвам, това е друг въпрос. Кой ме пита? Хора. О, боже, тия хора. Намерих я най-накрая. Най-накрая. Yes! Лайк за каишката. Чао, хора.